Митови и легенди за Слънцето. Слънцето! Всички казват, че е вредно. Заради него имаш рак на кожата. Глупости. Няма такова нещо. Какво прави Слънцето? Слънцето лекува. Да, Слънцето лекува. Вашият организъм е перфектно. То може да се адаптира към всякакви условия. Слънцето и чистия въздух са едни от факторите, които му помагат да се лекува по-бързо. Ако носите слънчеви очила и стоите на слънце, ще изгорите много по-жестоко, отколкото ако стоите на слънце и не носите очила или шапка. И това е защото очите са ви вашия сензор, който засича колко е силно слънцето и подава информация на кожата да знае колко е силно слънцето и по какъв начин може да се пази от него. И точно заради това със слънчевите очила се изгаря много по-жестоко или с шапка. Или ако стоиш с глава на сянка, а тялото ти е на слънце. Ефектът е абсолютно същия. Защото сензора казва, че слънцето не е толкова силно, а всъщност то е много по-силно, отколкото му даваш. И ето там ти се получава силното изгаряне.